С градуси над нормалните, с топло и сухо време посрещнахме празниците. Но все пак утре ни чака промяна, макар и за кратко. Ще вали, но преди това ще се радваме на пролетни температури, уверява климатологът Петър Янков. Утре ни очакват едни високи температури между 12 и 17-18 градуса на север от планините. Утре ще премине една по-хладна и влажна вълна с оскъдни валежи. В населените места ще привалява в рамките на 1-2 литра на квадратен метър дъжд. По планините ще привали оскъдно сняг, но всичко е за кратко. След среда пък идва ново повишение до 15-16 градуса. За нова година няма да има сняг, а всички, които искат да са на площада, ще имат топли часове. Ясно, топло време за новогодишната нощ, без валежи, намалени видимости в низините и много слънце по планините. Сняг ще падне чак до година, а в средата на едния месец вече ще стане студено, макар и закъсняло. Оскъдни снеговалежи ще има между 5 и 7 януари, а също така по-сериозни, по-съществени валежи между 11 и 13 януари. С сутрешни температури между минус 15, минус 10 градуса. Максимални температури отрицателни от минус 1 до 2-3 градуса, така че се очаква и голям сечко да се прояви в края на второто десетдневие. Арктическият студ и сняг, които хванаха в леден капан Съединените щати и Канада, няма как да се отразят на времето в Европа.